Днес в българския парламент станаха ясни две много важни неща, или не станаха толкова ясни около плюнките и обидите, които отново летяха в зала, за съжаление. Затова ще ги обясня. Вчера беше предложена комисия за разследване на влиянието на Делян Пеевски в съдебната власт и икономиката на България. Тази комисия не беше приета и затова бяхме обвинени ние от Демократична България и Продължаваме промяната, които предложихме създаването на тази комисия, заради колеги, с които отсъствахме по болест и уважителни причини. Днес в зала, и това мисля, че не го очакваха, тази комисия да я предлагаме всеки ден, докато истината не стане явна. Точно това направихме и истината не закъсня. В днешния ден 37 от 37 души предложихме гласуване на същата комисия. И когато залата видя, че гласовете са там налични и комисията ще бъде приета, познайте какво стана. Има такъв народ, се завъртяха и смениха своя вод на 180 градуса. Гласуваха против създаването на тази комисия, с което тя пропадна. Малкото ДПС, както ги наричат, спечели и затвърди своята титла като отровната двойник гъба на ДПС ново начало. За съжаление, това е едната новина. Втората е, че се оказах прав. Силви Кирилов от Има такъв народ не трябваше да бъде избиран за председател на парламента. Помните какво казах тогава? Няма как човек от Има такъв народ да бъде острие в битката с ГЕРБ и ДПС, като председател на парламента или като потенциален служебен премиер, избран и то с подкрепата на проруската партия Възраждане. Силви Кирилов днес е министър на Бойко Борисов. Има такъв народ. Бранят с гърди ГЕРБ и ДПС, както направиха със свалянето на Никола Минчев, със свалянето на кабинета Петков. Просто днес, за който не вярваше от нашите колеги, че има такъв народ, са такива, това е последното и финално доказателство. Помня, че тогава спорих ожесточено с мои колеги. Те казваха, ама те са подписали декларацията за санитарния кордон срещу Пеевски. Къде им е декларацията за санитарния кордон срещу Пеевски днес? И какво струва думата на Има такъв народ, която са дали и подписали на лист хартия? Една кръгла нула. Това е втората новина, антиновина от днес. Добре е да го запомним и добре е да си припомним какво стана, за да не се чувстваме излъгани за последен път от тези палячовци.